И здравейте! Днес ще правим второто състезание по паркур. Как е? Той се мъчи да прави Speedfire, новия трик, който измислихме. И да започваме, наши приятели мръсни. Шегувам се! Да почваме! После ще се правим на оръдия, брат. Тик, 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 тик. О, май дидя. И направим току-що Speedfire майна. Yeah, Speedfire, бла. Сега превъртане. Той се мъчи да направи чупка, само че се спира. Така. И това беше спин. Не трябва да направим конг. Как се правиш конг? О, направих мънчи, майна.